традиционно от десетина години в Добруджански земеделски институт се отглеждат, заготвят и продават на пазара около 2000 тона семена от тъй наречените зърно-житни култури. Обикновена пшеница, твърда пшеница, третикали и ечемик. Това, с което всъщност се прави като селекция в нашия институт. За сега имаме един сорт ечемик, един сорт твърда пшеница, няколко сорта, в момента продаваме от три сорта третикалия семена и още два или три чакат, в смисъл се развиват като високи категории. В близките няколко години ще има семена и от тях. Тоест при третикалието, в сравнение с другите култури извън пшеницата, е малко по-напред, защото доста отдавна се прави селекцията и при третикалия, веднага след меката пшеница, след обикновената пшеница, докато при ечемика и при твърдата пшеница сме все още в началото. Начало 20-ти на години минаха откакто се прави селекция, но за селекцията това не е голям период. Сега обикновената пшеница е лъвския пай, нали, от зърнено-житните култури. От тези 2000 тона някъде около 1850 тона са обикновена пшеница. Мисля, че са 14 сорта. Не мога да кажа точно сега броя, но от тези сортове 14 на брой, от всичките има семена от 50 до 700 тона. Основните сортове е Нола, Глика и Милена са с повече тонажи. От Нола има около 700 тона. Има 6, защото продажбите в момента вървят. От Глика има за около 300-300 няколко тона. Милена е малко по-малко тази година. И от другите имаме между 100 и 150 тона. Така че изборът е огромен. Изборът е огромен. Тези семена като количество, ако се оползотворят и ако се сеят от професионалисти, напълно 100% задоволяват нуждите на страната от такъв тип семена. Семената са категория базови и се купуват, търгуват по две направления. Едното направление е семенарски къщи или семенарски фирми, които купувайки тези семена, правят отново семена и ги продават на пазара. Другите, една голяма част, аз не мога да кажа точно каква, но по-голямата, може би около 2/3, са семена за тъй наречените собствени нужди на фермерите. Купуват, всички фермери купуват малки количества, правят се семена и след това тези семена се сеят семена за стокова продукция. Това е, нали, простичката схема. Всички приказки, спекулации, негативно отношение тази година, защото малко в мас-медиите се чуха какви ли не е. Че ще липсват семена за посев? Семена не са вярни. Семена има. Производителите знаят, оповестили сме, така че не виждам някакви тревоги. Не би трябвало да има тревоги от липсата на семена.